Тази година Денят на учителя, според Организацията на Обединените нации, е посветен на оценяването на учителите и подобряването на тяхното положение. За съвременния български учител обаче практикуването на професията, освен призвание и отговорност, е и сериозно предизвикателство по отношение на два незаобиколими фактора. А именно, че преподавателите у нас са най-ниско платените в Европа, а страната ни е в дъното на класациите по успеваемост на учениците. Нели Илиева е учител по математика с 35 годишен стаж. Според нея формулата да си добър учител не е просто уравнение. А тя е, че всяка обикновена дроб има числител и знаменател, и числителят е това, което човекът в действителност е, а знаменателят това, което той си мисли, че е. Колкото по-голям е числителя, толкова по-голяма е дробта. Това е основно правило, на което се учим учениците точно сега в пети клас и което надявам се да им стане правило в живота. А за равносметката си за изминалите години е откровена. На какво съм ги научила, аз по-скоро бих казала, че те мен научиха на много. Защото ме научиха най-вече на това, че учителя трябва да се променя едновременно с учениците си. Веселка Николаева е начален педагог от 22 години. Категорична е, че удоволствието от контакта с децата и духът, който носят те, я мотивира да се отдаде на професията. Ценностите, които иска да им предаде, са. Основно искам да ги науча да бъдат добри хора, да бъдат добри един с друг, добри в къщи, в семейството, в училище. Нас ни удовлетворяват децата. Основно това е за един учител, техните постижения и мисълта, че правим техния свят малко по-добър. Не спестява и критиката си към увеличаващата се бумащина в работата й. Бих апелирала към всички ръководни органи да ни оставят просто да работим с децата. Да ни товарят малко по-малко с бумащина, за да можем ние да имаме повече възможност и съответно сила и търпение да работим това, за което сме в училище. Децата от нейния трети Б я поздравиха въодушевено за професионалния й празник. Пожелавам много успех, щастие, любов и здраве. Пожелавам щастие, живот, любов, всичко най-хубаво и всичко най-хубаво в живота. Пожелавам на всички учители здраве, щастие и благодаря на всички учители, че ни научиха на това, което ние не знаехме през живота. Благодаря им и ги обичам с цялото си сърце. Благодаря и честит празник на всички учители. За учителите с призвание системата не е лоша. Тя е неуминуема. Но човеците с голямо чъв не е, имат своето малко вълшебно местенце, където да проявят себе си. И винаги ще има кой да им пречи и те винаги ще го преодоляват само заради едно – в името на децата.